Ако няма булка, дома. Питай Росене. Тръгваме си. Ще има ли булка, няма ли? Айде, Росене. Има ли булка, питай, бе. Дръж ги в теб, дръж. Слушай, питай дали има булка в тази къща, бе. Има. А той каза, че има. Има ли булка в тази къща, ме интересува? Има ли булка или ще хванем човешното топче? Ако няма булка, ще си ходим. Питай, има ли булка, бе? Има ли булка? Ако не е своим. Не си е тръгнала! Булка! Пари няма! Горе-долу бъде дотувам един PlayStation носи купи. Дай малко, дай! Стига тя! Ето пари, носи пари! Викни, Дани! Ето го PlayStation-а! Дай ти я! Булката! Няма пари, няма! Ами до аз ходим! Ти пуш ли я? И тука.
Айде, вземи булката! Всички ли се качили, Росене? Всички. Аз не знам, това всички ли се качили? Само те, нали? Мерси. Мерси. Селши. Стотинките къде са, бе? Дай ми ги. Носа пари за PlayStation. Абе, ти не ги губиш. Без булка да не си се върнал. Росене! Всички ще ходят, ще измерят. Май, всички ли влизаме? Не. Как не са много? Ти си първи. Да, първо да откъсим вратата. Влизай вътре. Аз съм на всяка манжа ми родила, отивам веднага. Без булка да не си се върнал. Не. Айде бе! Аз документирам събитието. Ми разбира се. Аз документирам събитието. Благодаря да са живи и здрави младите. Благодаря да са живи и здрави и по-млади и другите. Благодаря да са живи и здрави. Честит празник на вас. Благодаря, честит празник на вас. Бага ракия. Да, екс. Охо. Много хубава ракия. Ти сега не може така. Ако се напълно чого става ли? Става ли? Ще видим колко ти Добре, още ще дам, не. Такива жълти не сме съгласни, не знам какво Ама чакай, той дай не ги взима, не ги взимаш ти. Него да ръководят в парада. Ама добре да видяхте, че има ръководство. Айде ги дадем 5 стотинки. За жълти не даваме. За жълти не Мале, какво си взел за булката, че ми даде една от моята обувка? Ама тя няма да плува беше, а не днеска. Дай малко. Видите малко цветът на тия. Айде, добре, ще сменим. Казахме за жълти стотинки. Ама тук са 15-20 лева. Нямам време да чуя. Аз да ги гледам така, нямам време да виждам без очила и цица. Джоба има. Даваш ли? Даваш ли? Да видим. Аз искам да видя Шумата първо да видим. Вие знаеш много добре. Вие знаеш, как ли се прави? Даваш ли? Дани, какво са? Ако ти дам още 5 лева, даваш, нали? Да. Чакай 5 лева, даваме ти път. Ти толкова Сега ще кажеш, че не. дай му евро, бе. Ти толкова стишна там много завършне. Много малко. Той нагоре! Чакай, че има втори като аз. Чуйте, той нагоре! Долари ли имаш? Какво имаш? Даваш ли? Айде. Айде!
Вратата ще оцелее ли вратата? Още малко, ако са бяхме забавили, направо ще да влезе с пазарът. Ама хубавото, че имаме отпреди, не е зад вратата. Дай му букет му дай. Не букет, бе, бутилка, бе. Чакай да е бутилката, аз съм Бе, че за булка ще държа да гледам. бутилката, бе. Бутилка. Където останало човек е да ули. Столи се приятел, бе. Къде е бутилката? Бе, спомня, ракия, какво ще правим сега? Ей, сега ще отива университет, ще се бе. И на бутилка. Ай, ги на бутилка от растена да не се пазар. Чакай, сега Как те ще забравя? Чакай да объркате пак такова да ни пиме, разбираш. Ние рекахме, че да въздържатели. Нали ти е ракия? Това момче, той е такъв веган, разбираш. Аз не съм. Той мога ли покрижим го, той ще бе. Ти са ако че не е зад вратата. Айде, Росине! Казахме. Айде! Има мага ракия! Ще стане работата. Боря, ти пъш сега. Не, аз ще пъш. Хубава ли е ракията? Как е? Това няма да мине. О, сега да е. Аз довим прома трябва да ида тогава. Ние беше с пазарът. Да се връщаме, докато обаче не са вдигали маста. Няма се връща. Айде! Той ще като Торком ще отчети другия. Айде, куме! Ти си на манежа. Ма не бе, ти му моли. Сладка ли? Сладка ли? Ей, толкова по-щедър. Аз съм по-скъп. Дай 4-5 такива и се оправя работа. Я съм пробвай ракията, пробвай се, а става ли, как е? Чакай. Взимай, германия, докато се има. И повръщане. Айде. Чакай. Ай, той сега ще иска пари. Без пари няма да идат. Айде, bulgата. Дани, какво ще кажа, да ги пускаме? Да ви ги познахме, вие бяхте вече толкова там. Дани, стига ли за PlayStation? Осине, колата ли ще вземат булката? Ти трябва да отвориш вратата. Той моля ми нищо преди го. Пазари го, бе, пазари го, бе. Не, да видим как ще отвориш тази врата. Не го зашибиш отдам. Не си се отвърта. Давай, пуснете си тази врата. Става ли нещо, не става? Ти не можа ли ще да си изкараш един Какво отчета? Бути някой лев, бе. Виж като гледат как ще отвориш. Бути някой лев. Виж как ни турмозът, гледай. Еми така е. А мудиш какъв е? Булка лесо не се взима. От другата страна ще се оправя. Още малко и си наша. Още една врата ли мога? Отив. Още нас PlayStation сега. Вече още една врата ли мога? Много година. Винаги дай се, има. Още една врата.